Един сребърен и два бронзови медала извоюваха състезателите на спортен клуб по джудо Неди Дюранчев на провелия се в София държавен личен шампионат. Сребърен медал за Сторозагорския клуб спечели Георгий Георгиев, Дарина Стойчева и Иван Иванов извоюваха бронза. Следващото състезание, на което ще вземат участие възпитаниците на Христо Лазаров, е държавно лично първенство за мъже и жени до 23 години. Диана Йовчева, Стела Димитрова, Ралета Костин, Мария Златанова, Дарина Стойчева, Стеляна Трифонова, Георги Георгиев и Иван Иванов са състезателите, на които ще разчита Старозагорския клуб. Надпреварата ще се проведе в събота в София. Ден по-късно, отново в София, ще се състои и шампионата за момичета и момчета.